Почвам наново, нали? Това е четвърта, глупости, пета част вече. Така, все едно те тук са си плажували много време. Така, си спекох на слънце, хай си ходим. Добре, стига се прави на кифла, моля те. Добре, да спира. Айде да си ходим. Да, съгласен съм. Айде. Стига, мила. Радостино, ще ти спреме компютъра. О, добре. Така, като ида до къщата, пак ще се включа. Но все едно те са решили да се отбият от това кафене. Хора, все едно станало вечер и те дошли тук да вечерят. Хайде да вечеряме, че е много студено тук. Добре. Здравейте. Добре са. Аз, нали, тук имам специални рецепти и няма право да се поръчва, каквото ви желаете. Добре. Аз сядам тук на стола, за да го гледам. Добре. Това сандвич все едно не съществува. Така. Ще сложа аз това. Ще сложа аз така. Заповядайте. Благодаря. Ще сложа аз това. Ще сложа тук е това. Заповядайте. Благодаря се на Лина бащата. Ще сложа аз това. Ще сложа тук това. Само папе. Това за бебето. А за мен сега ще го направя. Ще сложа тук това, ще сложа там онова. Заповядайте. Казваме, бебето изял това. Добре. Чао. Отка много студено, сега като съм по-бански. Добре, знам. Хай по-бързо да вървим. Чакайте да го взема така. И ще се върна, когато отида в къщата. Хора, не че е много важно, просто да покажа къде е къщата. Добре, хайде. Хора, тук се едно вратата и влезат. Така, време е да си лягаме, защото много ми се спи. На всеки му се спи. Добре, айде. Пак момичето каза. Нали, майка каза така. Добре, пижамка тук. В тази песен още ми е в главата, къде пеше онзи. Ще сложа тук. Тази подправка. Добре, да измислям си. Добре, хайде си лягам. Така, лека нож. Лека. Така да сложим това. Това по-едно да щетим. Оля, почва ме изнерви много. Така. Айде, качи се легалце. Изчакайте. Готово. Така, къде да ви сложа, хора? Ей, така, защото... Ей, така ви слагам и сме готови. Къде... Добре, знам къде да сложа така. Утре сме... Днеска беше петък. Точно така. Утре сме почивка. Чакайте, хора, аз имам един специален вид. Така. Добре, да се прообличаме. Добре. Така... Това няма да ми е така. Искам... Това е на трансформа. Типа с твоите игри, като на 15 си. Са. Чакай да затворим гардеробът. Така, къде ще да си сложа твоите неща? Не сте видяли това, моля. Защо бащата винаги го обичам някакви рандъм неща женски? Добре, хайде се лягаме, хайде. Само, че майката няма. Добре, усилено е достатъчно. Искам да ревне.
следва час трябва такова. Ужас. Тихо, тихо, бебе. Какво става, Марин? Какво е, бе, пак, бе, това, бебе? Мишел си плаче винаги. Само да кажа, че майката Деталина, бебето е Мишел, бащата е Ваню. Детето, както вече знаете, Радостина, а кучето е Мати, защото е женско. Така. Надявам се, да не съм... Добре, ай си лягаме. Лека и дано да лека от това бебе. И стига, бебето не е виновно. Не знам колики са виновни. Айде! Ние сме забравили да угасим лампите. Не знам, много съм тъпи. Не всички, децата ми поне са умни. Прав си. Айде, гасете се лампички. Добре, и след тази част почвам да снимам. Всъщност, после ми ще почна да снимам 6-та част, мисля. Не, 7-ма. Така, некъде там. Така че, чао! До после!